Добре, нека да видим за какво става дума. Apple току-що пуснаха нещо, което има потенциала изцяло да промени играта и начина, по който си взаимодействаме с устройствата. Говорим за един малък, но колко мощен изкуствен интелект. Само за момент, нека си представим, ако телефонът можеше да върши работата вместо нас, да използва приложенията сам, искаш да поръчаш храна, да резервираш полет, дори да ретушираш снимка и всичко това само с една единствена гласова команда. Звучи като научна фантастика, нали? Окей, за да схванем защо това е толкова голяма работа, трябва първо да разберем една ключова разлика. Повечето AI-асистенти, които познаваме днес, работят в облака. Това означава, че всяка команда се изпраща към някакви далечни сървъри, което разбира се е по-бавно, изисква интернет и, да не забравяме, носи рискове за поверителността. Подходът на Apple е точно обратното. Всичко се случва директно на устройството. Резултатът по-бързо е, много по-сигурно е и най-вече работи дори когато сме офлайн. И така, какво точно са сготвили в кухнята на Apple? Говорим за един мъничък изкуствен интелект, натоварен с гигантска задача. Казва се Ferret UI Lite. Какво прави този Ferret UI Lite? Накратко, това е суперкомпактен AI модел, чиято единствена цел е да разбира и да работи с интерфейсите на приложенията. Директно на телефона, на компютъра, без абсолютно нищо да се изпраща в облака. Всичко остава тук, на устройството. И тук ключовата дума наистина е компактен. За да добием представа за мащаба, говорим за модел с само 3 милиарда параметра. Знам, 3 милиарда звучи много, но почакайте да видите. Защото, като го сложим в контекст, някои от конкурентните модели, които се борят със същата задача, имат над 72 милиарда параметра. Да, правилно. Разликата е... колосална. Буквално е като да сравняваш Давид с Голият. И ето тук нещата стават наистина впечатляващи. Въпреки че е 24 пъти по-малък, този модел се справя или наравно, или понякога дори по-добре от тези огромни промави гиганти. Това е просто невероятно постижение по отношение на ефективността. Добре де, но как? Как е възможно това? Как толкова малък изкуствен интелект успява да види и прочете и най-миниатюрните детайли на екрана? Оказва се, че всичко се свежда до един много хитър визуален трик. Нещо като приближаване или зум. Идеята всъщност е гениално проста. Работи много подобно на това, как фокусира човешкото око. Ето как. Първо, AI-ът прави един бърз, общ поглед на целия екран. След това намира важната зона, да кажем някой малък бутон или иконка. Трето, изрязва само тази малка част и я увеличава, все едно я гледа под лупа. И накрая, вече на тази увеличена картинка, прави супер прецизен анализ. Точно тази хитрост позволява на един малък модел да постигне точност, за която иначе биха му трябвали огромни ресурси. Окей, значи вече знаем как вижда. Но въпросът е как се е научил на всичко това. И тук стигаме до втората голяма иновация в целия проект. А именно ученето от виртуални грешки. Това е особено важно, когато, както се случва често, няма достатъчно данни от реалния свят за обучение. Представете си го като един малък вътрешен екип от 4 различни AI агента, които работят в пълен синхрон. Имаме генератор на задачи. Той е креативният тип, който измисля какво трябва да се направи. След него идва планировчикът, стратегът, който казва как точно да се изпълни задачата. После е ред на изпълнителят. Той е работникът, който реално се опитва да свърши работата. И накрая, но не на последно място, е критикът. Той гледа какво е направил изпълнителят и дава обратна връзка. На практика това е една непрекъсната симулация на учене чрез проба и грешка. И най-важното в целия този процес е, че системата не се учи само на перфектни сценарии. Напротив, тя се учи да се справя с всякакви проблеми. Бутони, които не реагират, изкачащи прозорци, неочаквани грешки. И точно това я прави в пъти по-издържлива и надежна в условията на хаотичния реален свят, в сравнение с модели, които са тренирани само върху идеални, чисти данни. Добре, технологията е супер интересна. Няма спор. Но какво от това? Защо това трябва да ни интересува?
Как това ще промени ежедневието ни? Отговорът изглежда се крие в едно много познато име – Siri. Не е случайно, че тази научна работа излиза точно сега. От месеци се носят слухове, че Apple готвят тотална промяна на Siri. В момента, нека си го кажем, асистентът е доста ограничен и зависим от интернет. Но точно тази технология може да се окаже основата за една напълно нова, много по-умна Siri. Siri, която може да изпълнява сложни, многоетапни задачи в различни приложения, и то изцяло на устройството. Слуховете дори говорят за потенциално представяне през пролета на 2026 година. И това ни води до, може би, най-голямото предимство от всички – поверителността. Помислете си, когато целият AI работи локално, това означава, че цялата чувствителна информация на екрана, личните съобщения, данните от банковото приложение, здравната информация, абсолютно нищо от това не напуска телефона. Никога. Това е огромна стъпка напред за сигурността на личните ни данни. И това не са само празни приказки. Нека погледнем цифрите. В един от ключовите тестове за такъв тип AI, наречен ScreenSpot Pro, Ferret UI Lite постига резултат от 53,3%. Други агенти със същия размер, те се влачат някъде около 38%. Това е преднина от над 15% пункта. Ето това е конкретно, измеримо доказателство колко по-ефективен е този нов модел. Разбира се, колкото и да се вълнуваме, трябва да останем здраво стъпили на земята. Технологията е обещаваща, но все още не е съвършена. Така че нека видим какъв е пътя напред и какви са реалностите в момента. Самите изследователи от Apple са пределно ясни. Моделът се справя блестящо с кратки, прости задачи в интерфейса, но когато става дума за по-сложни операции, които изискват няколко последователни стъпки, там все още се затруднява. Така че да, има още много работа за вършене. И това е напълно нормално. Както казва един от авторите на разработката, Джей Ган, целта на този етап не е да представят готов продукт, а да споделят уроци за изграждане на ефективни, способни и практични AI агенти на устройството. С други думи, това е полагане на основите. Фундаментална, важна стъпка, но все още не е финалната права. И така, всичко това ни води до един голям, финален въпрос. Дали наистина сме на прага на ера, в която телефонът се превръща от инструмент в истински втори пилот, бъдеще, в което устройствата ни не просто изпълняват команди, а наистина разбират контекста и ни помагат проактивно? Това бъдеще може би е много по-близо, отколкото предполагаме.